Красный Теремун до Духовной Дали, а особенно до пророчества. За что-то, който говори на език непознат, той не говори на човеция на Бога. Понеже никой го не разбира, дух ум говори тайни. Който пък пророчества, той говори на човеци за поуко, вещание и утека. Който говори на непознат език, той получава себе си. А който пророчества, той получава църква. Желая всички вие да говорите езици, а още повече да пророчествате, защото който пророчества по-горен е от оногова, който говори езици, освен ако ги тълкува, та църквата да получи поука. А сега, ако дойда при вас, брата, и да говоря на непознати езици, каква полза ще ви принесе, щом ви се не обясни било с откровение, било с познание, било с пророчество, било с пулка. И бездушните предмети, като пищелка или гусла, които издават глас, ако не дадат разделни звукове, как ще се познае какво се свири на пищелката или на гусла? Защото ако тръбата издаваше неопределен дух, кой ще се готви за битка? Тъй вие, ако ни говорите с езика си разстраните, как ще се разбере това, що говорите? Защото ще говорите на вятър. Толкова, например, различни думи има в света и ни една от тях не е без значение. Ако проче не разбирам значението на тия думи, то за говорещия ще бъде чуденец, а и говорещия ще бъде за мен чуденец. Да и вие, бидейки ревнители към духовните дарби, залягайте да ги получите в изобилие за поука на църква. За това, който говори на непознат език, нека се моли за дарба да тълкува, защото ако се моли на непознат език, духът, ако се моля на непознат език, Духът ни се моли, умът ни обаче остава безплоден. И тъй, какво? Ще се моля с дух, ще се моля и дум. Ще пея с дух, ще пея и дум. Защото ако благословяваш с дух, как ще каже на твоето благословение, ами Боже, който е от простолюдието, когато не разбира какво казваш. Ти благодариш хубаво, а другият се не получава. Благодаря на мой Бог, задето повече от синца ви говоря езици. Но в църквата предпочитам да кажа 5 думи разбрани, за да получа и други, отколкото хиляди думи на език непознат. Братя, не бивайте деца по ум, бъдете младенци на злото, а по ум бъдете пълнолетни. Закона е писано, за чужди езици и с чужди език ще говоря на този народ, но и тъй няма да ме послушат, казва Господ. Затова езиците са велех не за вярващите, а за неповярвалите. Пророчеството пък не е за неповярвалите, а за повярвалите. Ако проче се събере цялата църква, заедно и всички заговорят на непознати езици и влязат невежи или неповярвали, не ще ни кажат, че сте полудели. Но когато всички пророчестват и влезе някой неповярвал или невежа, то от всички се изобличава и от всички се осъжда. Тъй, че тайните на сърцето му остават явни и той като падне, ничко ще се поклони Богу и ще каже, наистина с вас е Бог. И тъй какво да се прави, брате? Когато се събирате и всеки от вас има кой псалом, кой поучение, кой език, кой откровение, кой тълкование, всичко да става за поука. Ако някои говорят на непознат език, нека говорят по двама или най-много по трима, и то подред, а един да тълкува. Ако пък няма тълковник, е да мълчат в църквата и да говорят на себе си и на Бога. Пророци пък да говорят двама или трима, а другите да обсъждат. Но ако дойде откровение, някому,
другим, който седи първият на Тимоти. Та един след други можете всички да пророчествате, да всички да се получават и всички да се утешават. И пророческите духове се покоряват на пророка. Защото Бог не е Бог на безредие, а на мир. Тъй по всички църкви между свети. Жените ви в църквите да мълчат. Там не е позволено да говорят, а да се починяват, както казва и закона. Ако пък искат да научат нещо, нека питат мъжете си вкъщи, понеже е срамотно жената говори в църква. Не от вас излезе Словото Божие или само до вас достигнат. Ако някой се мисли, че е пророк или изпълнен с дух, нека разбере, че това, което ви пише, са Господни заповеди. А който не разбира, нека не разбира. И тъй, братя, показвайте ревност за пророчестване, но не забранявайте да се говорят езици. Всичко да става с приличие и ред. Амин. Амин. Не е тайна, че има много богослови, пастири, учители, свещеници, владици, патераси, които всичка тая глава да я няма в Библия. Въобще да я няма. Обаче има. Затова ни трябва. Понеже ни е карал наред, наред, стремете се към любовта, по-важна е любовта. Показвайте ревност за духовните дарби, особено за пророчеството. Защото който говори един като за, той не говори на човеция на Бога. Понеже никой не разбира и духом говори тайни. Тук съм срещнал и съм се разправил с евангелски пастири, които казват, аз знам английски, френски, китайски, не знам кой говори един. Не за такива езици става. Става въпрос за езици, които са кодирани и които Святия Дух дава на когото си иска. Сега, нека ми даде една книжка, някаква пророчица или каква да е, която говори за тия неща и казва, когато в момента, нали, когато човек повярва и приеме Господ Исус Христос за свой личен Господ и Спасител, той получава спасение на душата си, получава и всичките дарби, получава и кръщение на Святия Дух. Това не е така, защото Библията показва, че има разлика. Че докато не беше дошла Пятидесетница, никой не беше кръстен с Святия Дух. Исус казва, ако не отида, няма да ми го изпратя. И ние трябва да го приемем Святия Дух като лично, както го приеха в Ефес и в други църкви. Така че, наистина, на Пятидесетница, когато са говорили на разни езици, някои там са били от Кападокия, от Атин, от не знам кои, и те са чули, че те говорят на техните езици. Но това, което ги говори, не ги знае. Да. Това не са говорими езици, както на мен са ми казвали, на пасте, аз знам английски език. Ти говори на Бога на английски. Трябва ли да говоря на Бога на английски? Това не е на английски, ако ще са патагонски му говори, но това е съвсем друго нещо и не може да се отрича дарбите. Кой отрича дарбата говорене на езици? Оне, което не говори. Кой отрича дарбата видение? Оне, което никой не е имал видение. Той не може да го разбере. Е как така видение? И той, който му говори, че имаш видение, той ще ти каже, а, халюцинация. Галюцинации. Не са галюцинации. Дарбите са реални, само че сега ги нема в църква, както трябва да ги има.
И тук апостол говори, че по-важно е пророчество, отговорен език, освен ако някой толкова. Сега аз съм бил в такива домашни групи, където имаше и пророчества, има и тълкования, имаше и тълкователи. При Воледен събота ме попитаха за сестра Кина, за коя беше другата. Те имаха дарба да тълкуват. Когато някой говори, те тълкуват. Но има фалшиви тълкуватели. Дали те пащат някоя дума и от тази дума си правят изречения. И така един пастир в методистката църква, някой говореше на един и казва, думите веха на английски език, нали? Имайте преди, че думите може да са на английски и да не ми изречени. Да, да, те са кодирани, да, те са размислени. Нали? Аз питах там, едни мексиканци ми беха квартиранти, и бехме на едно събрание и там някой говореше на испански език и той, тая мексиканка, така всички думи са на испански, но няма връзка помежду. Но това, което се казваше в тия думи, се отнасяше за Бога, за прославяне, за... нали свързано е с Евангелие, свързано е с Бога, но няма свързка, те са кодирани. И това го прави Господ, така предполага, нали, много богослови, че нарочно Бог отдава, за да не може лукавия да се противопоставя. Той единственото нещо, което дявола не знае, е той е кодиран език. Другото, на какъвто език да му говориш, той го знае. Сега, тук нещо искам да кажа, което се заблуждава 50-те християни, че тия езици може, нали, само които са кръстени святели, говорят езици, само те, които са запечатани святия дух, те могат да говорят святия дух. Оказва се, че не е така. Нали, има хора в буддисти, говорят на други езици. Има демоните също могат да говорят на друг език. Това искам да го запомните, защото 50-ните пастири скачат срещу тая дума. Ей, какво? Мен, аз съм казал да има демон. Ами имаш. Имаш, защото ако крещиш, ако викаш, ако ме предаваш, от тебе има друг на предател, или нещо друго. И Дерек Принц, за това някои пастири от 50-та на църква в България отпърниха Дерек Принц. 20 години той е бил 50-тен пастир. И той е вярвал, че който говори на непознат език, вече е запечатан за небето и никой друг човек не може да говори на непознат език. И отива мисионер в Африка и в едно племе обладана жена някаква от бесове и когато той гони бесовете в името на Исус, тя отговаря на английски език. И казва, няма да излезна, защото ти не си просветен. Ти не знаеш, че не само християните говорят на непознат език. И той пита там местните пастири, каква е тази жена, откъде знае този език, никакъв език не знае. Тя е обладана, тя е от племето, някой си там, зуло или друго племе, и тя си знае само него. Така че лукавия също знае езиците. Той знае всички езици и може да имитира ги. Но всеки, който е получил този език, е наясно. Той е наясно дали говори чатен дух или говори нечисто. Той е наясно. Освен ако кръщението е фалшиво. Има много фалшиви кръщенета. Нали, това, което брат Петър Борго казваше, нали, има хора, които със своето желание на всяка цена да проговорят на език, защото така учат. Нали, на болен рада, валя другите казва там от болен рада, който не говори език, няма да пазе в небето, защото горе в небето се говорило на тия небесни езици и няма да може никога да разбере в тебе. Другите няма да минат никога. Да, ама малко по-нагоре в 12 глава казва, всички ли са пророци, всички ли говорят езици, всички ли имат
лицарите, всички, не са всички бе хора. Не са всички, на който иска Господ, на тъй дава един език, на друг дава друго и така не са. Но тук набляга на пророчеството, което го няма при нас. Нали, ние имаме тук двама пророци, Панчо и Христо, но некога предупреждавам ги, защото аз съм свидетел как някои пророци от Божия църква си заминаха. Почнаха да говоря от себе си и казват Бог говори. И Господ ги шамароса, що е писано, ако някой пророк се изволи да говори от себе си и каже Бог говори, ще простра хата си про това пророк и ще го изтреби и сред народа. Това е записано, това е истина. Може да говори, нали, да предлага, да съветва, да получава, но не да каже Бог говори. Каже ли Бог говори и не говори Бог, шамар му е сигурен. И ние знаем какви последствия следват от такива говорени. Има нещо тук, което пък се забранява. Ако няма тълковател по евангелските църкви, ако някой почва да си говори тихо на език, благо е, защо няма тълковател? Тук казва да говори на себе си и на Бога, а не да извиши глас и да говори на език, когато няма тълковател. А може да извиси глас, може да говори на език няколко изречения, като няма тълковател, трябва да бъде. И да говори на себе си, да си говори тихичко на език и да насърчава себе си. Ще се моля с духа си, ще се моля и с ума си. Как се моли с духа си? С духа как се моли? Моли се само на език, по друг начин не може да се моли. По друг начин не може. Ума не участва в говорене на език. Дарът на говорене на език е така, че духът ти говори тайни на Бога. Има много случаи, когато нали, аз съм попадал на тия хора, нали, между Божия църква специално, говори на Святия Дух. Говори на Святия Дух. Как ще говориш на Святия Дух? Говори на език. Ти говориш, не Святия Дух. Ти говориш. Не говори Святия Дух. Разбрахте ли? Много хора се заблуждават и мислят, че когато той говори на език, говори Святия Дух от него на език. Твоят дух говори тайни на Бога. Другата грешка е, когато аз говоря на език, казва Святия Дух чрез мене говори тайни на Бог Отец. Може да има тайни между Святия Дух и Бог Отец. Няма те са едно. Няма такива тайни. Ще го чуете това между педицатите и Божия църква. Такива твърдения. И така в църквата трябва да се говори на разбран език, за да има получение. И какво трябва да правим там в църквата, който има псалом, песен, псалом, да изпеем. Друг има получение, трети има откровение, сън, видение. Друг има, да каже, неко пророчество или откровение, има откровение. Да се разсъждава какво откровение. И всичко да става с приличие и ред. Но тук се сблъскваме с една заповед на апостол Павел, която Бинко Йолова каза, че е допуснал много голема грешка апостол Павел, като в посланието към коринтяните е забранил на жените да получават. Много голема грешка, ето е. Жените, църквите, да, мълцър, тям не е позволено да говорят, а да се подчинява, както казва и законът. И по-надолу, ако някой се мисли, че е пророк или изпълнен с дух, нека разбере, че това, което пиша, какво е? Господна заповед. Амин. Изпълнява ли се тази Господна заповед сега по евангелистите? Не се изпълнява. Говорят, приказват жените, начервени, нагласени, голодни, говорят и какво правят? И нарушават Божието Слово. Нали, апостол Павел допуска грешка. Грешка допуска. И така трябва да се покоряват жените и да слушат и да не говорят, защото
обвезват хората сега. Нали, тая брошурка, хубава е работа, им ми даде тая сенка, Боримира майки, неща, които са верни, така е. Но и, има и неверни неща. И когато ние разнасяме такива брошури, разнасяме лъжа по църква. Една от лъжите е, че детето се радва като, ражда като бяло лист хартия. Това е комунистическа измама. Така ли е? Детето така ли се ражда? Не. Нали знаете, какво е това геном? Генома какво е? Наследствената обремененост, където е записани качествата на бащата и майката. И качествата от 4-5 поколения, а даже и от 10 поколения. Не е бял хартия. Не е бял лист хартия. Нали, аз съм го казвал това, бех в Одеса. И там Бог допусна да се срещна с един човек, който е бил личен адъютант на Сталин. И този човек ми разказа, че Сталин го е пратил и целият Съветски съюз да обиколи, като му е казал в Грузия да бъде по-внимателен и по-нежен. Нали, той е грузин. Да провери какви са резултатите от Макаренковските училища. И той се връща и казва. Резултати са такива. Тук там някой е станал полицай или воен. Но другите са крадци, бандити и въобще хора, които са пропаднали. От тия Макаренковски училища. И Сталин е запелал да ги забранят. Докъв с тия макаренковски училища. Защо? Защото в тия макаренковски училища там учеха, че детето се ражда с един бял лист хартия, като бял лист хартия. И те почват да му говорят, татко Сталин, всичко Ленин и така нататък, и от него искат да направят, това, което те искат, но то не става. То не става. Вика, такива бандити от тия училища, нали, той сподели, такива бандити са излезнали в Съветския съюз, толкова хитри, стават членове на партията, на КПСС. И отиват, взимат, пика самолета и отиват в Владивосток и казват, ние идваме от Одеса на посещение. Там ги посрещат, радват им се. Ядат, пият. Те оберат някоя банка и изчезнат и бегат на друго место. И докладвам на Сталин, какво да правя с тия, какво да правим с тия разбойници. И той каза една дума. Разстрелят. Разбира се, ние не сме съгласни с Сталин. Да не се разстрелват тия деца, но тия деца са натоварени. Те са натоварени от мама. И затова ви казвам, че тия мили жени, които проповядат и разнасят тия брошурки, моля ви се, не дейте, мислите си, че вършите голема работа. Разнасят тия брошури. Обаче, като разнасяме лъжата, оставаме се участник. Ставаме се участник. Съжалявам, сестра Ценка ми донесе за да разпространява едни книги. Да, професор Килинов, но искам да ви кажа, че не ги разпространявайте, защото там има истина, но има и лъжа. И ние, като разнасяме тази лъжа, моето уважение към професор Силенов, много работа е вършил, с патриарха са разнесли маса били библии по Северна България. И сега коронавирус, неговото мнение за коронавирус. И в този коронавирус дяволът го е произвел и го разпространява по целия свят. Съгласни ли сте? Не. Дяволът не може да произведе нищо. Дяволът не е творец. Точно. Дявола е произвел коронавирус и мъчи хората и тормози хората. И
И църква разнася тия книги, и вие може да ги разнасяте. Моля ви се, върнете му ги на професора и му кажете. Дявола не може да произнесе, той не е творец. Да. Професоре. А чуйте какво пише тук за погубителни. Да. Ето аз, Господ, създадох ковача, който раздухва въгнищата, в огъня и при произвежда сечиво за твоята работа. И аз създадох купител, който да изтръгва. Кой го е създал? Не може да се говори лъжи. Една лъжа ние като я пръскаме и ставаме се участвам. Ще отиде при богомилите всеки, който нарича творец дявол. Отива при богомилите, там катари, алвигойци. Богомилите казват, че дяволът е сътворил земя, па небесните ангелите Господ. Ето, отиваме там. Да. Запомнете, дяволът не е творец, той нищо не може да се случи. Той е творение. Той е творение. Той е творение. Всичко, каквото се създава на тая планета, е под контрола на Всемогъщия Бог. Амин. Паразити, болести, страдания и той казва, до тук. Да. До тук и демона си заминава. Да. Не ги разнаси. А и мен ме карате аз да ги раздам. Да. Сега, искам често ви това да ти кажа за прочета го, пърли го, не го разнасяй. Може би дъщерята ти го е дала, не знам, нали? Да. Не го, кажи и на нея. Разнасяте неща, които не са верни. И аз станах съм участник в някои неща, които ги чух, които ги чуват по интернет. Слушате, нали, гледате интернет. И ние не можем да се занимаваме с езотерици, с екстрасенци, с не знам какви си, било пълно там народно събрание. Моля ви се, не се занимавайте, защото ставаме съучастници, аз ви казвам за себе си. Некои от вас помнят, че панаки си чупих носа, панаки се в един тел. И тогава виждам през нощта, даже не си помня, да не беше видени, виждам Първанов, ме гледа и ми се присмива. А аз бе говорил против Първанов. Това ли ми е работа, занимавам да говоря против Първанов? И сега като говорим против Радев, против Бойко Борисов, ние говорим против властите, които са над тия власти, може да не са от Бога. Ние знаем за персийския цар, да. Какъв беше там. Той от Бога ли беше този дух, който се противеше на Архангел Гавриил? Ми не беше от Бога, ама е власт. Той е демон. Така и с нашите управници. Ако той е християнин, той е под помазанието на святия. Ако е антихрист, с него има друг демон, друг власт. И той демон може да те удари. Защото нямаме право да хулим власт. Така е записано, апостол Петър казва. Дръзки са, надменни са и не се страхуват да хулят власти. Не се страхуват да хулят тия, които гърмат сега по. Те може да протестират, но без да хулят. Имат право да протестират. Но без да хуля. Това го казвам, така че нали, чух някакво откровение, че всеки депутат бил свързан с мафията или с масоните или с партията и те му пращали проститутка, която го завеждала некъде, нали, и там в това общение тя му казвала на другия ден какво да гласува. Това верно ли? Не е верно. Аз познавам един депутат и той е Мартин Димитров. И той е мой брат в Христа. И той всяка вечер се моли с жена си и дъщеря. И чете Евангелие, чете Библия. И това са хули и клевети и се разнася тот християн в църквата. В църквата. А
Ама може да има такива, да, може да има. Ама не е наша работа на християните да се занимаваме с тези работи. Защо? Защото ни пленява акъла, ума. Дявол ни пленява и ние почваме да занимаваме с работи, които не ни е работа. Брат Христо го не има, обаче той е неговата бележка и тук. В събота една сестра ми. Молихме се, свърши службата и когато свърши, аз намерих отново бележката. Брат Петре, брати и сестри, молете се за моя син, Бог да го изпрати другарка в живота, изпълнена със Святия Дух, за да се ожени, казва се Яков. Това се става Господа. Ние ще се молим за Яков и за тия хора. И така, ако имате нещо към тая глава от посланието към Коринтяните, 14 глава, за дарбите, нали? Ясно е, че тия дарби съществуват, ние можем да не ги приемаме. Обаче много хора ще пострадат, като хуят това, що не разбират. Ето някакво момиче, по интернет има връзка. И тя плаче и съжалява, моли се, милост Господи, прости ми, че ме кръстиха с нечист дух и аз започнах да говоря на други езици и това момиче не знае какво говори. Но Господа на уния, които се я научили, така да се отрича и да... Но дали пък е говорила, аз започнах. Събират се някои кръстници и казва, вика сега кръсти прости. Кръсти прости, кръсти прости, кръсти прости и езикът на човек се забърка и казва няколко думи, които не са разбирали. Слава на Бога, Бог е кръсти. Усети ли помазание, присъствие? Али сега почва да говориш не? Ами не мога. И ето една лъжа. Божия църква масово се разпространява. Белек език. Ти нямаш дарба да говориш, но имаш белек език. И щом като си се объркал и си казал две думи на неправилно, ти вече си запечатан горе за небе. И Петър Бог го казва се, некои са получили по една дума и казват па-па-па-па-па-па-па. Ти-пи-пи-пи-пи-пи-пи. Това не говоря на рейци. Една страна иде на първия ред на Владина Лева, седна и казва: аз съм кръстен на Святия Дух, викам, говори не. А говориш ли на език? Говоря, говори не. Ми не мога, аз само имам белек език. Еми, как ти, как стана кръщението? Еми, събрахме се в един дом, нали, виках кръсти, прости, кръсти, прости, кръста, кръста. И по едно време, едно много време и нищо не се получаваше. И накрая една страх каза, каза едно изречение, нещо, някакъв език. И каза, повтори го, и аз го повтори. Един, два пъти, те слава на Бога, Бог те кръсти. Това са имитации. Бог те кръсти. Вика, мари, нали говориш на език? Ма те ми казаха, че това е белек език. И те записват, че имаш белек език. Не, няма такова нещо в Библията, белек език. Няма. Или има език, или няма език. Или говориш език, или не може да говориш. И като не можеш, не можеш. Но не си по-малък от оня, който не говори език, а е пророк. Казва, че пророк е по-малък. И най-малката е говорене на нов език. Но не бива да ги отваляме, да ги забраняваме. Ето тук пише, не забранявайте да се говорят езици, а по много църкви те забраняват. И така, когато се събираме, за съжаление, само по домовете стават такива събрания, като всеки си казва думата. Единия мисли така, другия мисли по друг начин. И тогава, когато си кажем кой какво мисли, ние идваме до познание на истина. В противен случай слушаме някакви пасти и той може да е фалшив, и той може да е атеист, и той може да не е вярващ. И това, което ни говори, ние го приемаме за 100%.
даваме негово копие, а Господ не иска да бъдем копия на никого, освен да приличаме на него. Така казва апостол Павел, Христос да се изобрази във вас. И така, ако имате въпроси по въпроса за говоренето на езици, за пророчествата, питайте пророчествата, създадени на църквата. Нещо искам да запитам. Да. По време на молитва и преди много време се е случвало, но ми се стори, че миналия път, по-миналия път, ти се молиш и сестрички почват да се молят на език. Ама няма кой да тълкува. И в този момент, в който всички искаме в една молитва да се молим чрез твоите думи, там се получава някакво бърборене, което не може да то направо пречи. В тия молитвени събрания може да се тихо да се говори. Може да си говори да, тихо, да. А не да пречи на това. Затова е писано тук да се молчи. А ако има тълковател, извиси. Нали, говориш тишничко и някой започва да тълкува. А така говори на език, че само пише тук да говориш на кой? На себе си. На себе си. На времето имаше сестри, особено, които пееха на език. Те започваха да пеят на някакъв език. Нали, аз съм свидетел на този случай. На Петър Христов, майка му, сестра Тонка, започва да пее на някакъв език. И вътре е била равина, тук на синагогата в София. Отива при нея и я пита, откъде знаеш този език? Не го знам, как така да го знаеш? Езика, на който тя е пеела, се оказа, че е мъртъв халдейски език, който го изучават само равини. И той е чул някои, нали, думи на този език. Какво образование имаш, основно образование. Следващия път сестра Кина, тя пее, сестра Кина тълкува. Той отива при сестра Кина. Къде знаеш този език, кой език? Ами този дето го тълкуваш там. Ми не го знам, да ми се тълкували. И така отива там при него един брат Трайчо, той беше много възрастен и му обяснява и му цитира там в Исаия и в Прокоел, че и така ще говори и на друг език ще говоря на този народ и няма да ме послуша. Както и не слуша него. И този равин, Алко Фомна, той напусна България, обърна се към църквата и каза: ако ви кажа много думи, ще ги забравяте всички. Но аз ще ви кажа едно изречение и се надявам, че ще го помните, и аз го помня. Винаги и навсякъде с Господа вървете. Той повярва ли този човек? Той човек повярва за вината и слава. И там се е образувал около 30 евангелски църкви в Израел. Но ми казаха там в Израел, че раздал е всичкия си имот, каквото е имал, раздал на сиромасите и е си отишъл в такава голяма нищета. Нищо не имал, отхвърляне от официално там еврейските равини, но е повярвал. От ето един говорен език как свърши една такава работа. Нали? Бог може да използва да говори. Трябва за себе си имам едно свидетелство. Преди 50 и колко години беше това, 69, значи 51 година. Бех в Сантьяго, точно на Архангеловата задушница.
казаха там медиите, че са присъствали на литургията 1,5 милиона жители на Сантьяго. Сантьяго тогава е бил към 3 милиона, предполагам. И улиците на Сантьяго бяха пълни с народ. И там алеите ние бяха на една градина, също бяха пълни с народ. Аз се бях качил на едно самоходно шаси нещо и си тънарихах някаква песен. Такава, от нашата християнска песен. Пех си нещо, тънарихах си и изведнъж ме изпълни сила. Изпълни ме сила и аз с колкото имам сили и глас извиках и изговорих едно изречение. Не знаех нито една дума испански, но хората, които бяха по алеите, извади всички се заховаха на място и се обърнаха към мен. Всичко се захова и ме погледнах и гледат мен. Обаче това беше едно изречение. Повече нищо не съм казал. Тогава дойде един младеж при мене и ми каза: Аора и Елора де ноестро муерто амин. От тия думи аз разбрах само амин. И му казах да ми ги запише. Аора и Елора де ноестро муерто амин. И ми ги преведоха там, нали, българската, която е жена на мен. Това изречение сега и всякога и дори до моята смърт, амин. Аз не знам какво съм казал. Сигурно съм казал: въздайте слава на Бога. Или повярвайте, или покайте се. Едно изречение, нищо повече. Едно изречение. Но те са чули, нещо им е, нали, дошло. Пък, точно тия пък знаеха там, нали, посолството и тия посланици, част не знам една дума испанска. Така че Бог може да употреби и какви да даде говорим език. Точно такъв какъвто е, за да кажеш нещо, да, да предупредиш нещо. Но винаги е с цел и точно на място. Няма безсмислено. Но говорете на себе си, има значение да говорите на непознат език, когато искате да се молите по-дълго време. Защото умът се изморява. Може да се молиш, нали, половин, един час, с ума. Може да се молиш 2 часа с ума, но ще се измориш. А ако се молиш на език, не се измораваш. Не се измораваш, защото духът ти не се изморява. Духът не се изморява, се ума, който е от плата. Така че езиците са нещо реално и ние не можем да ги отвърляме, защото половината ами те не са необходими. Ние не знаем. Сега тук между нас един, че той може да ни каже дали говоря истината или си измислям. Както вървехме, той караше един бус, аз бех до него, той спре за наш хаджиди витър там на една бензиностанция. Е, за кова колата и вика: моли се, умирам. Не мога да дишам, умирам. И аз случайно се моля. Молих се, вика, гонен дух на смърт, болестни духове, каквито и да са там. И изведнъж, без да знам, без моята воля, нали? Изведнъж изговорих едно изречение на непознат език. И той каза: свободен си. Не знам какво съм казал, нито той знае. Ето, той език е кодиран, не се знае. Бог обаче знае. Бог знае какво е. И затова Святия Дух ме кара, ме е положил. Тия думи нито съм ги научил, защото сега един брат, нали, каза: Пламен, аз му намерих, научих, вика на Пламен езика, дето говори той пък, нали, има Пламен Петров, от време не каля няколко думи. И той ги е научил, но не можеш да ги научиш, защото те не се учат тия.
Не може да се... Ако е истинско говорене, не може да ги запишеш, но... Точно така. И може да ги запишеш, но... Те може, тия думи, да се разместят, ти да си ги разместени, да, да не значат нищо. Защото са кодирани. Кажи... И аз имах подобна случка, имах някакво мъчение тук, гледите ми, измършваше ме нещо, молихме се с баща ми и той се моли с думи, нали? Като каза нещо на език, това се махме и ми стана леко и ми стана добре. Нещо на език казва. Дава ти по-леко, казва. Да, да, както предимчо изчезна и при мен изчезна. Еми нещо става, какво става? Тайна. Има много тайни, ние не знаем. Ние не знаем, има тайни. Човек може да каже една дума на някой, една дума и нещата да се оправят. А да изговорим хиляди думи, както казва апостол тук, хиляди думи да изговорим и да има резултат. Но ето това е Словото Божие. Не забранявайте, а има църкви, където забраняват да се говори на език. Защо? Защото считат, че език е отделно. А това е опасно, защото може да покорим чатири. Но макар че идеално може да говори езици, може да имитира. Може да имитира пророчество, може да имитира дарби, всичко може да имитира. Но не може да разбере разговора между Святия Дух и Твоя Дух, когато говориш на такъв език. Има ли някакви други въпроси по въпроса за езици? 12 стих, залягайте, да ги получите в изобилие. Как да залягаме? Спомни молитва. Бъдете ревностни към духовните дарби. Залягайте да ги получите в изобилие, за поука на всяка. Еми, не се молим. Аз слушах по интернет там при това. Благодаря за тялото, по-правда лекар. Американец казва, че твърди, нали, че 600 милиона души има на планетата, които имат дарбата говорене на език. А много малко хора, тук там има човек, който има тълкуване. И затова той казва, който говори на език, да се моли за дарба тълкуване. Ето аз ви казвам, имаше тълкователи и тия тълкователи, когато говорят, не говорят такива, може би или нещо такова. Като говори реже, като с нож отрязва нещата, като говори някакви тълкователи. И както Господ да даде. Има фалшиви тълкователи, аз започвам да ви казвам за един пастир. Той говори там, на... някой брат говори на език нещо. И между многото думи каза, син, син, син. И пастирът прощава толкова. Син мой си ти, днес аз те родих, ти си син, Божи, ти си син. И към брате, чакаме, син на английски, значи грах. Значи, Святия Дух е казал, грях има в църквата, грях, а пастирът вика, син мой си ти. Син, не може да панеш една дума и да правиш тълкование. Тълкуването си идва като пророчество, то си идва, то си идва върху теб. Освен това не може. Един брат дойде, имаше една сестра, Цветана ли беше, там от Батягеру ли беше, голема пророчица, пратила го в младост, ние се събирахме в понеделник, той сестра Цветана ме прати, аз да говоря на езика, ти да тълкуваш, викам, не имам такава дарба. И той почна да говори, говори. Аре бе, тълкуй бе, викам, не мога да тълкувам, не ми е дадено да тълкувам. Как ще тълкувам? Не имам дарба да тълкувам. Ама тя каза, че имаш дарба. Ами тя може да каже, ама тя ли знае дали имам дарба, ами я. И кой раздава дарбите, дали сестрата? Да. После го се знах, ето тя на Скорта Гара и му казвам. Добре, айде ти говори на език, аз ще тълкувам. И той мълчи, нищо не тълкува, нищо не прави, викам, виж какво. Дадена ти е дарба да говориш на език. До тука, по-натам лъквай и не пророкувай, защото ще излезеш шабар.
почна да пророкува, че това щело да стане, това щело да стане. Такива пророци, за съжаление, трябва да ги изобличаваме и да говорим истина. Един такъв фалшив пророк беше Георги Бакалов. На мен ми носиха на всяка нова година неговите пророчи. Тая година 30% от българите ще приемат Исус Христос, България ще стане райска страна, тук не знам какво. Другата година 50% и какво стана? Изпълнили се пророчи, нищо не се изпълни. Какво значи като не се изпълни пророчи? Ми лъжливо пророчи. Лъжливо. Лъжливо, ето тук, аз ви казах миналия път. Попаднало едно такова пророчество, дома и си седи. И аз като роба, и то с големи букви, на то е много отдавна, защото е 2001 година това ще стане, нищо не е станало. 2002 това, но напомни, 2003 година земетресение, 2004 ще бъде унищожен Ню Йорк. 2004-та ще бъде унищожен. А 2005-та ще има световна война. Е, викам до тук, стига, по-натам няма какво да ги чета. Айде, парчета и бъде. А това е донесено от някой, който си има за пророк. Затова внимавайте какво носите в домовете си и какви неща четем. Копнете за духовните дарби. Казвам на брат Иван, ние купнехме по-домове. В църквата не може да стане. Не може, ето брат Тодор казва, почва някой да говори пречи на другия. Но и в църквите, когато имахме молитвени събрания, се молеха по 5-6 души. Не един, не само пастор, не само проповед. Един, двама, трима, четирима, петима. Друг се моли, трети се моли. И в тия молитви понякога някой казва, отива при това, който се моли и казва, днес ти се моли за мене. Божия Духов отказва да се моли за него. Е, тия общения ни липсват. Yeah. Домашните общения. А тогава, понеже ни гонеха, имаше си ченгета по църквите и веднага докладваха и ние бегахме по домовете и събирахме по домовете. Сега тия събрания сме ги прекратили, защото имаме много работа, занимаваме се с други работи, а Господ иска да не преставаме да се събираме. Да не преставаме да се събираме. И така да купнеме на другите дарби. Как да купнеме? Господи, ако е волята да ти употребима, тръгвам, еди къде. Как ще стане? Ами става като аз си казвам за изцелителните служения. Ето пише тук, повярвайте ще полагат ръце на болни, болните ще бъдат здрави. Амин. И казвам на Мара Вирчева, викам, виж какво пише. Мяде до вечера да съберем моя син Янко има язва. Едни сестри ще дойдат от Монтана. Едната е болна отрочка, другата не знам какво. Една сестра не може да спи. Аз си мисля, че не може да си доспива. И какво се оказа, че тая сестра Минка 14 години не е мигнал. И докторите казват, че това е невъзможно. А тя казва, най-тежко ми беше след един часа, когато всички угасват светлините и чел там на Динко книгата да излезе на тераса, да измръзне, да измръзне. И след това да си приготви един топъл чершав. На топлен, да се убие топлен чершав и да ляга. Прави го, вика, ама не става. Не става. И ние се помолихме и всички тия хора бяха изцелени. И така започнахме. Еми ето го пишем, опитайте го.
Опитайте, вижте, че Господ е благ. Една, понеже говори за езиците, така в Стара Загора, една жена излезна напред, аз проповядах, тя излезе напред, викам, какво искам? Ме искам да говоря на език. Еми, добре, се молим за тебе да говориш. Айде да се молим за нея, да се молим. Обаче, като почнахме да се молим, тя се просна на земята, пред, легна пред. Почна да рита, викам да не знаме нещо, сега па да викаме бър да помним. Обаче, Тоби, брат Тоби Краков, ама тя вика, говори на език си. Защо е паднал? Защото е имала грах, който трябва да изповяда. Затова пада. Една, понеже нали, гледате там падането на белите в Пафос. Значи този ден, сутринта, да започнахме от 10 до 1. Оттам не заведах, като обядвахме. Обядахме в един ресторант, върнахме се и започнахме от 2 отново. И тогава излезна една жена напред да се молим за нея. Нали? И аз само така да положа ръца върху. Само казах така сърката си към нея, тя се завъртя така. И като се удари там в един шкаф, удари си главата, обаче тук се разгърди. Една сестра отиде и гледа. Некви там тези имотът. Афродит? Талисман на Афродит. И тя ми каже, за това си болен. А те носят, вярва там, че Афродита се обслужвала от проститутки. И тя е богиня на любовта. И тия, които носят нейните такива мушки и там, нали, мъжете си ги пожелават. И тя е в църква и носи. И сега същата работа и с тия мушки. Значи хората ходят на мушки, идват на църква, ходят, молят се, новородени претенции и после отидат при хората да им направи мушка, за да могат да се оженят или да направят някакво друго. И какво правят с муската? Дали корите е Бог казва, че отваряла муски, на които пише Сатана на пусти тялото на този човек, а след смъртта му душата е мое твое. Какво е това? Договор с тялото? Договор с Сатаната. Не всички са тялото. И отворихме на едно дете муската, там пише. Сега отварям кожата, пише, нали? Сега отварям врата в сърцето на това дете, да влезе Моисей и да го изцери. Как ще влезе Моисей и ще изцери детето? А когато вземах муската и почнах да я, то си беше в кошчето, там 2 години, 3 годишно. И като пожара пищи, и е така сърцето срещу мене, пищи и да... Нали? Нали му късам? Така че можем да обнеме за духовните дарби, защото са много необходими и за дарбата тълкуване. Едно, за съжаление, тия тълкуватели, които аз ги продавам, те си говориха от себе. Нали, аз съм ви казал един пример. На Мачо Киро горе при Глава Мара, бехме се събрали 20 души и до един брат, който той е покойни сега. Който тълкуваше, той си говори на език и тълкува. Обаче аз съм сами по него. Когато се ръкувах с него, усетих в ръката си нещо нечисто. Нали, като дете ходих по ръката и ловех риба. И когато лових рибата с ръце, и когато падех жаба, тогава чувствах нещо нечисто. Сега същото усещане, когато се ръкувах с него. И затова се помоли, Господи, ако тая дарба, тълкуване на езици е от Тебе, нека Той да говори за мене нещо, което само аз и Ти го знаеш.
Ако обаче не е от тебе, да млъкне и нищо, бронирай ме, за да не може да каже нищо. Това казах. Бронирай ме. Той обиколи всичките, каза им положителни, отрицателни, но забележа го също, че казва, значи, може би, Бог никой не употреба, може би. И оттам се усъмни, прийде при мене и каза, аз бе до вратата, поменичил, за брат Петю нищо не мога да кажа. Виждам го бронирал като танк. Има ли дарба видение? Има. Има? Вижда. Има ли дарба толкова? Не. Затова е от тия дарби купнете за духовните, ама не ние да се изпърляме, че имаме дарби. За човешки слава. Те си вероятно само себе си. То си идва от Бога. То си дойде от Бога, от Бога. Защото всяко добро даване е от Отца на светлините, а не от напълването на нашия мозък, нали, и нашите. Добре, да се молиме. Ако има други въпроси, питайте, защото... Значи, прочетах ви за Яков. Ще се молиме за Яков, за Давид и за Николай на Цецка. Да се молим и за Евгений, той ме е помолил да си намеря друга и живота да се оженят, обаче те трябва да са в църквата, трябва да ходят на църква и там да ги намерят. Те се седат дома и Бог да им прати и другарки в живота. Няма да стане. Така, тия два случая и ще ви прочета, тя няма по-отделно. Калинка и дъщеря и Славяна и майка и Славка. Сестрата и дета на сестра Виолета за пълно изцеление от коронавирус. Всички брата и сестри, които са проболедовани за защита от коронавирус. Желязка от рака, силни болки в колената. Няколко сестри се обаждат. Напоследък много силни болки в ставите, в колената, по костите, като че ли е нещо напасли. И дъщеря и боли. Мирослав с нощи говорим с него. Значи направили са му 4 мисла терапии. И е бил много зле, започнал е да не може да се храни, страшни болки в коремната област. И тогава са дошли от някаква руска евангелска църква, двама братя, биха много смирени хора, заедно с децата си, с жените си, жените забравени, дълги или капори до земята, децата, момичета забравени. Молиха се усърдно за мене, вика. Минаха ми болките в коремната област. Започнах да се хранят. Започнах да се възстановявам. И казвам на лекуващата лекарка. Сигурно и разказва история. И ще се откажа от тия химиотерапии, защото химиотерапиите ще ме уморят. А тя ме уморят. Химиотерапията няма да те уморят, а да уморят. А тумора ще те умори. И какво да правя? Ти решаваме, брат Мирославе. Какво аз мога да реша за... Ако аз съм на твоето место и съм усетил, че тия хора са помолили и болките са минали, и ти си започнал да се храниш, и ти се възстанаваш, какво ще направиш? Какво ще направиш? Ще сложиш Бога и... Пак ще се чуди. Продължава да се молиш. Е ама те казват, че ако не се молят, умора, ще ме умори. Те това казват, те за това са учили. Те за това са учили, а освен това задачата е да си вземат парите. От касите взимат парите и трупат пари и не ги интересуват хората. А той чете това интервю на какво беше това Авраам, Лъчезар Авраам.
В България е много грубо направят. На Запад вече внимание много нежно, нали ще ви кажат, да, че ви направим химиотерапия и ще те уморят. Нежно ще ти кажат. Какво да правим? И ви продължаваме Господ да го защити от отровите на... Аз му казах, молиме се Бог да те защити от отровите на химиотерапията. Това са отрови, които ти ги вкарват в тялото. Ама как да го защити, когато той сам отива в отрова? И той трябва да го реши. Ние за решително да съм. Еми, за укрепване на вярата, защото той е неверник. Хората отиват и Господ му дава да разбере разликата. Разликата да разбере. Да, разликата да разбере. И да се спомнеш. Прав, ходеше, тичаше, смееше се. С Димчо отидаха и му казваме, абе, не отивай, там ще уморят, бе. И сина му, Пепо. Вие много го насърчихте моя баща. Абе, не го насърчаваме, ние му предупреждаваме, момче. Той показа там, Google. Аз съм чел в Google, вика, и там пишат, че нали химиотерапия трябва да се направи. Точно така е, Google ще го излекува. Не знамо, за лека, видите, ще те уморят там, не дай да отидеш на тази химиотерапия. И ние си помолихме, си тръгнахме. Ходихме в Громшин, пописи место там, заедно пътувахме. С трактористите говори там да говори от градината. И здрав, прав, отида на химиотерапия и с два дена се обажда сино. Чижо Петре, какво? Татко почина. Какво стана? Ами на химиотерапията вика някакво страхотно възпаление, което ударило в сърцето. Ето какво стана? Аз съм свидетел на този Димитър Петров Димитров, как го умориха. Здрав! Здрав отиде да му правят химиотерапия и умре. И в момента аз искам да се помолим за една женица, която въпреки терапията и въпреки всичките неща, които изтърпява, още е жива, защото Господ е крепи. Тя вярва. И да се помолим за нея да оцелее, защото, знаете, казва се много ясно. До 5 години човек след химиотерапия, който е изкарал пълния курс, и оцелява. До 5 години оцелява. И след това се загубва, защото той е натровен. Всичко му е увреден. Да се молим за тая госпожа, защото тя набира вяра и ако в смисъл да оцелее, след като е минавала такава тежка химиотерапия. Добре, да се молим, как се казва? Антония. Антония. Добре. Ние вече веднъж се молихме за нея. Ние се молим, пак се молим. Да. Добре. И тя малко като се подобрат нещата ще дойде. Заради коронавирусът сега стои вкъщи, защото вика още съм, много съм слаба. Много е слаба. Така, моля се. Познат, но направих операция да живеят 20 години. Добра Димчо и Дергана. И съвършенните ли на брат Димчо. За Северина от Пазарджик. Благодаря и Георги, благодарим на Бога, Калоян имаше стеснение на мозрите и след молитвата всичко се оправило. Слава Бог. За теб и майка му Магдалена и тя дала добре нещо. За сестра Таня и Сигарета Стояни Даниел. За Даниел от Варненско, за Гервин с изкривения Гермак. За Светанка на Ники, майка му, болки, възставите и костите. За Розали и Кристина да се молим Господ да откри каква е причината за това спряне на Кристина. Какъв грях е, какво има, може да има нещо. Ето вижте какво стана сега с тази Петя. След като си отиде, намират мозъка там в едно шкафче. Разберете, има ли мозъка, няма да стане. Господ
Господ няма да стане съгласен с една лъжа. Нали? Димаш мушката и Бог ти царява. Няма да стане. Никаква лъжа Господ няма да стане. Аз съм ми казал, аз трябваше майката на Майя. Тя си е измислила някаква билка за изцеление дъщеря и се моли година наред. Викам, ама иска точно тая билка. Няма да стане, да. Иска Господ, вика, може с тази билка да изцери дъщеря. Ама няма да стане без засоми, защото ти искаш Господ да съгласи с една лъжа. Не може да се свържи името на Бога с никаква лъжа. А това е лъжа. И ти ще измамиш маса хора, много хора познават. Ние с този митрополит, епископ Йоан. Да се моли там при това дете. И той, и другите. И говорят, тя не, Бог ще изцели. И детето е умре. Но няма да стане. Ние казваме на Бога с каква билка да те изцели. Ами няма да стане. Разберете го това. Така, молиме се за Мадлена, Николай, Десислава и Никола с детска церебрална пареза, това момче на 12 години. Молиме се за пълно изцеление на Цветелина, на сестра Цецка Дойнова с нахапа. Добре ли? Абе, не е добре. А? Не е добре. Не е добре. Ама тя нали не е, нали е при майка си? Но така се обажда на мъжа ми вчера на доктора да го пита за някакъв антибиотик дали да го пие, дали не. Значи не е добре, има проблем. Обаче аз исках и да предложа. Тя работи няколко години, дори не знам колко години, работи при индийци, които те се занимават, аз знам и тя ми го е казвала, че са я карали да прави някакъв нещо окултно. И тя не казала, че не иска да го прави. И тогава те вече и намалиха и парите. А не знаят защо. Обаче е донесла и на Иво, на сина ми, много дрехи. А той има толкова много дрехи от брат му Иво, обаче не дава да ги хвърля вече. И тия дрехи, аз исках и да попитам, той брат точно ми каза, че трябва да ги махна. Като цяло да попитам, те пречат ли за благословението и за изцелението в дома тези индийци, които се занимават с магия? Тя там работи и донесла дрехи. Вкъщи е донесла дрехи. Дрехи от тях. От тях дрехи. Те са техни дрехи. Техни дрехи и го ги носи. И усещам и той сега вече тия ден е много сериозно. Иска да излезе на работа, излезе, облече се, влезе в колата, стои и се върне. И сега, и вчера, и тия дена спи и не може да се събуди. Спи и не може да се събуди. Да. И сега, дали има някакво значение в това за тези дрехи? Има значение, ме, нали говориме за тия дрехи. Ние се молиме на дреха, Бог посвещава дрехата и човека оздравява. Амин. Това е някой там на една дреха и тая дреха я взимаш и ти дойде някой дявол. Защо взимат, дрежат? Нали, на такива съм чувал от валото на булката отрезано парче. Защо? Да правят мари. За това задача. За да може да се разтури това себе. Горко им, но те не знаят какво правят. Те не знаят. По принцип, не е редно може да носиме дрехи на починали баща, майка, сестра, брат. Даже Библията пише там за дъщеря, която не е мъжа, ами може да носи. Другите дрехи наистина ги изпират, обеззаразяват ги, но не можем да гарантираме, ако вземеш една дреха на един окултист, който цел живот е викал духове и се е занимавал с магиосничество и му облечеш дрехата, какво ще ти се случи. А освен това, не сме толкова закъсали, да. А и не е необходимо да имаме толкова дрехи. Защо да пръщат гардеробите с излишни дрехи? Излишни. Ама не дава да ги избърля сега. Ама не дава да ги избърля. Ама те са вързани, тия хора са вързани. Да. Те са вързани. Сега сънувах един сън, но все скъм, че съм
много народ се е събрал и аз минавам и на всеки човек му бъркам тук в стъклото, да видя какво има. И вада пачки с пари и пак му извършвам. И на всеки в стъклото има пари, ама да. Такива пачки. Да. И обиколих цяла редица, минах там и си мисля, нали, отивам там при проповедника и си мисля. 90% от народа, нашия народ, са си поставили задачата да имат много пари. А това кой е да имат много пари? Сребролюбието. А сребролюбието е корен на всички зли. На всички зли. И сега не могат да се отърват от това сребролюбие. Други не могат да се отърват от дрехи. Други са вързани от порнография. Ние не трябва да ги съдиме, да им се караме, защото те не могат. Ето, плаче, ние се молиме за него, освободи го. Имам прекрасна съпруга, две прекрасни дечица. Имам две прекрасни. Но, вечерно време, пускам и гледам порно. И не мога, и не мога. Един католически свещеник му казал, помоли се на Дева Мария. А той казал, какво? На Дева Мария. И той е срамота, как на Дева Мария, аз ще и се моля да ме освободи от порно. Абе, помоли се и пробай. И вика, пробах, помолих се, близо година и нещо не ме интересува порно. И сега, този месец, вика, пак го поснах. И реве, плаче, човека плаче и на две деца. Не мога да се отърва, брат Петър, моля ви се, молете се за това. Не мога. За нас не е много лесно. Същото е с цигарите, същото е с алкохола. Абе, мали ги тия цигари, бе, ама тази смрад, бе, не го ти ще извавя, но той не може. Той не може. Да. Но има нещо, има един сън тук, един брат има един сън, няма да казвам имена, но мен са ме сънували, на времето беше ме сънували преди 30 години, че пуши цигари. И те ви избрал Петър се прави на Христания, ако пуши цигари. Не съм пушил цигари, но може да се опива човек в нещо, нали? Да се опива. И това, което твоя брат и тая сестра се опиват, и двамата ми се обаждат и казват, мен Бог не ме ли отвърнал? Да. Миро, Бог не го ли отвърнал? И тая сестра, тя пък голема цигара, запалва. И тя сутринта ми се обава, мен Бог ме отвърнал. За какво ще отвърнал? Какво направи? Убили човек. Какво направи да се отвърни Бог? Няма да те отвърни, бе. Не се занимавайте с тия работа. Не вярва. Ето, дявола ни упойва. Точно така. Нали, във ума. Господ ни е зарезал, той ме отвърнал. Затова ли умра? Затова ли дойде той? Затова ли купиха? За кого? За мен и за теб. Заради мен и заради теб купиха. И затова го убиха. Така че, но хората, нали, говорят за тая привързаност, за наркотиците. Ви вързани са хора. Не могат. Друг не може да се откаже от нещо друго. Също така от политиката. Не се зарамете с тази политика, защото, нали, казвам ви, че се фабрикуват много лъжи по телевизията и ние ставаме разпространители на тия лъжи. Говорят за това е такъв, по-он е инакъв, ние не знаем дали е такъв, дали е инакъв и после окаже, че не е верно. И така, гледайте си Евангелието. Извинявайте да продължим и надолу. Милена, пани Катака от Казанлък. Да се молим и за тази пани Катака, нападая някаква атака за мен. Това е демон. Дух. Боримира, майка и също. И за християни Светослав синовете. Петранка, Петра, от Асеноград, Сицена, Габрак и Сърдета. Да. Давид. Изчезнал 22 годишен, сестра доктор Искра Тонева и доктор Малинка Райкова,
и всички доктори, които са на първа линия, Господа ги опази. Пламен и семейството, една сестра Йоана има с бучки на гърдите и другата сестра Йоана и Кирил, Господа благослови бизнеса и работата и също се молим и за брат Георги, неговия бизнес и неговата работа и Теменушка. Амин. И тя работа така неделко от Италия. Давид не го ли намериха? А? Давид не го ли намериха? Нали имаше нещо? Намериха ли? Не знам. Намерили ли? Вест имаше нещо. Кой? Имаше някаква вест за него, че, че е жив. Не съм чул, че се го намери. Че е жив обаче, не е, че, че бил жив. От някъде се обадил? На мен това не говори. Не, защото аз ще тук от Ангона ли от някъде. Тук сестрата ма е и майка му ли, кой е? Не ще казвам, че има информация. Не си славал червен драг. Майка ми се занимава с магия. Много е опасна тая работа. Олена за защита. След изцелени от рака. От долно извор. Сестра Емилия, дом, чадра и внуци, Радостина, Кърчо и майка му. Сега, Елка и внучката и малката, но и знаете, две поли. Ми се обажда и вика да дойдете с Панчо. Чуваш ли Панчо? Да, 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 нали. В събота ми го каза. Ще ходим, е как? Няма проблем. Няма проблем. И не. Да дойдете, вика. Тя сигурно иска да... Да се молим и Бог да каже нещо, нали? Ама тя сестра Галина каза, че тази Елка проклинала хората, които й помагали. Била с много злъчен язвителен език и... Тя поминалия път се обади Гали, Гали нещо. Нали? Поминалата събота нещо. Нещо такова, да. И каза, че много зле се отнасила с тия, които й помагали. Била много настроена зле, отрицателно. Те й помагаха, но тя иска, каквото тя каже. Е, не знам. Да правят, да не може. Но пък ние пак трябва, защото така казва, благославите в ние, които ви проклинат. Yeah. И разбрахте, че да е Иванка на полицията, тя е редовно Микълна. Тя си е редовно Микълна, Петър Велик, професор. Но Господ казва на ги да се молим за тях. И така. Да се молим за сестра Марлена. Има заболяване на кръвта. Сестра Райна от Дупница, отрезали се и гърдата, сега има ръцейки. Тя беше там с една капела, беше там. Валентина, Тодор, Рафаил и Емануил, бехме с брат Димчо в това семейство. Те така, че така са научени, че изфърването на иконите е нищо, че ти иконите идоли, но след като са изфърнали иконите, започват тормоз на семейството. И когато ние започваме да се молим, те почнаха да ръмжат, да хъркат, нали, на земята хъркат, ръмжат, а сина им е болен от диабет, с голема единица диабет. Да се молим и за сестра Жулиета. Ние се молим, обаче тя трябва да реши проблема. Живее с един мъж на дома, как се казва? Семейни начала. Семейни начала. Не са венчали, не са подписали. И къл... Вие живеете в плуто. Ние се молим, обаче като и да ангела там и в плутото има. Няма да те и цели. Ама моля ти се, майка, и моля ти се, брат Петър, бе. Добре, ето предлагаме. За безсъние ли е тя? Каква е нуждата?
Сега, на брат Зинко, сина му, дъщеря му, зетко, жена му, всички са преболедували коронавирус. За защита, за да нямат усложнение от Стара Загора. Брат Милчо и семейството му в Германия. Брат Валери и Юра и тримата им синове. Тя единият се е скоро се е оженил и за снаха им, а и за внучката им. Мария, рак на панкреаса за изцеление. Една сестра, която искаше да отиде на аптек, но аз когато беше да отида от тях, първото пак това двете. И има някаква причина. Просто да се смири за тях. И така, брат Христо предлага, винаги аз му носа това, той го едно и също повтара. Сестра Алини Петрова, сестра Галя Шевченко, сестра Емилия, сестра Павлина, брат Тодор, за здраве, за сили, за защита и възможност да има сили да посещават събранията и услуженията. Амин. Друг. Има ли някой? Кажи, Владо. За мен за здраве и за израстване във вярата. Амин, дай Боже. Сестра Цветанка, брат Васил. Болки в колената и в ставите. А какво става с тия кръстове? Аз също имам проблем с кръста си и ставите. За после ще говорим а, за... Дископа ти е ли, или е ли? Да, е някакво износване. Се молим за брат Васил. Може ли тази госпожа Антония да я запишем там към списъка? Да. Има ли някой? Ето. Антония Ракович. Да, след операция да, и химиотерапия. Да. Преминала вече няма повече да я... Това е Димитринка, не това ще бъдам. А, Димитринка ми... Жива е. Не знам. Да, не знам. Тя е колебила в гарата. Той може и също. Той се ядосва отец много с нея. Сестра Райна казва. Боги в кръста имам. А ти? Да, аз съм занотизирана на кръвната захар. Кръвната захар. Да. И една сестричка да предложим, той може е в Бухово, пастир. На легло е милата, много е зле да се помоля, сестра Гинка се казва. Много, много. Повтори ми го, че това не го ще повтори. За една сестричка, сестра Гинка се казва, пастир е мъжа и в Бухово. На легло много е зле. Гинка. Не сега. А от другата Гинка си се добре. Тя е от Подолинска да църква. А я от Батя. Красимира да се помоли, да се укрепи вярата и, и да спре цигарите и бирата. И бирата. За мен, ако може да жвъчка нещо, да не стяга. Господи, слава да бърне на името ти. Благодарим и ти. Исусе Христе, Сине Божи, че ни събра на тази вечерна молитва. Благодарим и ти, ние вярваме, че ти си тук със своя дух. Благодарим и ти, Душе Святи, че си между нас. Алилуя. Благодарим и ти за изобреченията, за насърченията, за утешенията, за изцеленията. Алилуя. Господи, всеки от нас има понещичко, което има върху тялото или душата си. И ние те молим сега ти да ни прегледаш на Твоя небесен сенер. Да, от семето на главата до петите и пръстите на краката. Гледай ми, Господи, каквото има уредено. Възстанови, регенерирай цели Господи. Слава да бъде името ти. Молиме те, Господи, за тия мъже, Яков, Давид, Николай,
Искат да зададат здрави християнски семейства, срещни ги с подходящи твои дъщери, да създадат такива семейства и да бъдат благословени. Молим се за всички тия, които ги прочетахме тук на това място. И цари ги побилва и ги, Зили, Галя, Ема, Емилия, Павлина и Тодор. Сина им дай да могат да дойдат посред нас, да се молим заедно с тях. Молим те, Господи, за брат Мирослав, придай му вяра, укрепи вярата му, Господи, и говори му на сън, кажи му директно, му говори и му се откри, да постъпи и да избере правилното решение. Господи, спаси го от него и семейството му, освободи го от това колебание, от това съмнение. Да се хване здраво за Тебе, да се хвърли здраво в краката Ти, да отвори сърцето Си, да влезеш в Негото сърце и да изгориш всяко враже присъствие. Молиме Ти за брат Васил, Господи, цели кръста му и цели костите и ставите му, благослови него и децата му, благослови Антуанет, благослови Иво, който Господи може би се натоварва от тия дрехи, от тия неща, които дъщеря му влача и не разбира и не знае какво прави. Смили се и на тея цвета на Цветелина, и серия и възстановия, милост за сестра Цветанка, Господи, цари, помилвай ги, пази ги, Господи, моля те, освободи брат Васил от болките в краката. Молим те за брат Димчо, Господи, има същия проблем. Съвършено и царение на гръбначния стол. Съвършено и царение на краката. Съвършено и царение на главата, на сърцето. Болести, духове, в името на Отца, Син и Светия Дух, Ви заповядваме, напуснете духа, душата и тялото и дома на Димчо. Отзивайте там, където Бог ми определил място. Напуснете духа, душата и тялото на брат Васил и дома му. Отзивайте там, където Бог ми определил място. Милост за Владимир, Господи, и цари го укрепи вярата му. Милост за брат Явор, Господи, и молете за дъщерите му, и цели ги, опази ги от цигари, от алкохол. Господи, благослови се на му дом и нема да ми укрепи. Господи, молим те за Ели, промисли за работа, Господи, смили се за нея. Молим те за сестра Райна и цели е, Господи, ставите и болсите по кръста й. Господи, помилвай я, слава да бъде римена. Господи, благодаря Ти, че преди два дена и аз бях се свил там, кръста ме болеше, но Ти ме освободи и в един миг всичко изчезна, благодаря Ти, в зъбата изчезна болката. Благодаря Ти, така да моля по същия начин болките, сестра Райна, брат Димчо, брат Васил и другия, кои имат болки в краката. Моля Те, цари ги, помилвай ги, Душе свят и слава да бъде римето Ти. Милост за Твоя народ, Господи. Милост, Господи, за Олена, защити я. Ние вярваме, че тя е царена от рак. Ние Те молим да я защитиш от тия химиотерапии, да не ви да я увредат и да я отровят, Господи. Ако правят химиотерапии, бронира я и опази от отровите. Също Те молим и за Маргарита, Господи, опази я от отровите. Слава да бъде името Ти. Молим Те за Антония, помилвай я, Господи. И тя е минала през тия химиотерапии, да няма никакво обреждане. Мило за Мария, която има рак на панкреаса, и целия завършено, за да се, Господи, укрепят нейните деца, нейните внуци, всички да се укрепят в вярата. Слава да бъде името Си. Молим Те, Господи, за сестра Марлена и цели кръвта й от злокачествени образования. Ето ние сме свидетели
на некои хора, които ти ги цари от такова заболяване на кръвта и те са живи и здрави. Между които е брат Илия, Господи, слава да бъде името ти. Сега те моля, види от глава на глава, от сърце на сърце. Изцерявай премахвай синозити, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай премахвай главоболия, изцерявай гърла, изцерявай грип, изцерявай вирусни заболявания, изцерявай бели дробове, изцерявай излъчки, изцерявай черни дробове, изцерявай панкреаси, стомаци, черва, изцерявай генетали, здравей кости и стави, здравей мускули и жени, здравей кожни заболява, слава да бъде името ти, алилуя, здравей генетали, здравей простати, Господи, слава да бъде името ти, Господи, слава тебе благодарими ти, помилвай ни и цели ни, Господи, да си отидем не такива, каквито сме дошли. Ако сме дошли с болки, да си отидем здрави. Благослови съдът ни и почивката ни. Благослови страната ни, народа ни, града, в който живееме. Опазени от катастрофални земетресения, катастрофални наводнения, катастрофални бедствия, Господи, и от този коронавирус. Опасени, защитени, Господи, слава Тебе! Молиме Те за недялко и всички останали, които имат някаква зависимост от каквото и да е, освободи ги от това робство, понеже Ти казал, който върши грех, роб е на греха, роба не остава вкъщи, а сина остава. Моля Те всички, които са поробени от разни пороци, Господи, освободи ги, защото ако си над ги освободи, ще бъдат наистина свободни. И затова викаме към Тебе, Сине Божи, освободи ги от пороците, освободи ги от атаките на лукавия, да бъдат свободни, Господи, да бъдат синове и дъщери Твои. Слава да бъде невестни. Молиме Те, благослови нашите близки, роднини и сродници, със здраве и царени и благословения. Милост, Господи, молиме Те за брат Иван, изцери го, изцери злочката му, премахни болките му, властта на злочката, изцери го съвършено. Слава Тебе! И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш на всички, дай го на небес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите злочинци, и не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лошото, защото е Твое царството и силата и славата во века и веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Светожител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, предигнозно Исус Христос, Сина на Божия, единородният, който е разведен от Отца, преди всички векове, светлина осветлена, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един същ с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Дух Светия и Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас при Понтия Пилата
и страдан, и да е погребан, и възкръснат третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Светия, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, и комуто се поклоняме, и го славиме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, селесна и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. За голямо съжаление, днеска научих, че в една съседна нам държава се е провел гей парад. Косово. За тебе имах едно видение преди да дойдеш, понеже се молихме. Едно средно голямо куче, породисто, с клепнали уши черни, а самото куче е шарено, черно-бяло. Черно-бяло? Да, с клепнали уши. Аз съм уж съм това, което ви казвам за парите. Да. И като отидах при проповедника, при него едно куче, обаче сто отложено, като в... дали има такива, като в колиба, обаче е затворено. И той ми каза, но тялото беше бяло, косата му бяло, а това куче ме гледа така, като че ли ме разбира, и той ми казва, ела тук, да ти запозная с моето куче. И аз отивам към него и казвам, ама да не ме окапе. И към няма да се окапе. Искам да станеш приятел с моето куче. Кой е къп и кой е съд? Нали, а какъв е човека? Кой е човека? Познат ли? Той проповядва там на... А не е познат. Нали, това сън, сън е беше, че... На Подебиградско шосе много народ се е събрал, нали, той е прохлада. Навънк? Навън, да. И много народ. И той ме покани да отида там при него, посочено. И каза, него лъвовете не го закачат, защото той стреля направо в целта. Това му беха думи. Представи ми пред народа и каза, него лъвовете не го закачат, защото той стреля направо в целта. И след това ми каза, ето искам да станеш приятел с моите куче. Чувал съм, че кучетата са, овчарските кучета са пророци. Овчарски, да. Пазачи, служебни, служебни. А това не беше като тия вълча порода, а със клепнали уши, цялото бяло, бяло и затворено там, заключено. От някаква като плетка. Е, и сега той за рънца, т.е. вижда някакво куче. Може да е служебно, да. Еми той се появи, ако има пророк между нас, той се появи. Пророка е служител Божий. Mm-hmm. Служител Божий, пророк. Пророк е Божий служител, да. Като служебното куче. Така за сестрата, която е с паника таки. Значи виждам едно мече, играчка, кафяло мече, играчка. Еми лъжа, обаче техното не е лесно. За красимира. Значи виждам една моторница, кара много бързо, обаче не виждам кой я кара. Виждам как се движи моторницата, обаче върната част, стъклото там, кормилото и кой я управлява, не се вижда. Само моторницата се вижда, карат много бързо. Ами Красимира в домашна църква.
Е, ми Красимира, нали, дявол излезе. Няма, няма да се. Не заговори. Кой се бъл? Може ли да повториш, брат? Така. За Мирослав. Yeah. При него виждам плюшена играчка леопард. Съвсем ясно я виждам. Леопард? Леопард, да. Така. За Димчо. Значи виждам го, е така, е хванал една лека штанга и е дигнал и така я държи. Просто е хванал. Не знам дали ще дигне нагоре, но първо. Трябва да хвърли, да хвърли тежеста от себе си. За Владимир виждам свещеник в черни одежди, черно расо. Владимир е, ставай свещеник. Ма първо трябва да се ожени. Накрая се моли общо за изцеление, ако сме били болни, да си отидем здрави и чувам да бъде според вярата ви. Да бъде според вярата ви, вярвайте и... И си осидеме здрави. Друг, има ли? Бог да ви благослови. В този смисъл, стопо. Край на тайнство. Мария, тя ли е с нещо в панкреаса? Да. Просто и чувствах благодат в този момент, в който за нея се помоли. Слава на Бога, ви стави. Нещо видях, ама не мога, много такова странно, като изображение, не знам дали е формата на панкреаса, някакъв процес ли върви вътре в него, но и така и отгоре имаше благословие. Дай Боже да тя така с голема вяра. Доприя не можах да отида. Тя къде? В Елин Калин. Али дъщеря и заминам за чужбина. Ами да превършам, а? И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божи Дух, да бъде с всички нас, амин. С домовете ни, амин. С чадата ви, амин. С родствениците ни, амин. Да бъде на това място, амин. И на всеко място, където се призвава името на Триединия Бог. Амин. Слава да бъде на името на Господи. Амин. Слава те, амин.